секунда. И аз да се мютна. Аз чакам. Да? Ага. Вече сме на живо, давай. Супер. Само да го споделя в своята лична страница. Здравейте, приятели! Всички, които се включиха. Сега още малко от техничните моменти. Искам да споделя това предаване, което е на живо и през моята страница, за да могат да ни гледат повече хора. Днеска ще имаме интересно онлайн включване. Всички, които наистина имат желание да видят как работи физиогномика като метод, за първи път се включвам в публично пространство, за да покажа как точно разглеждат физиогномисти лицеви маркери и как ги отчитат и какви изводи може да направим накрая. Избрах много интересна фигура, че последно време много се чува в публични пространства, телевизии, през интернет. Име на Джордж Сорос стана име нарицателно в негативен план. Естествено, много малко положителна информация може да се намери за него, но все пак исках като физиогномист да дам своя оценка или свой прогноз по това, което мога да видя по лицето на този човек. Физиогномика това не е метод на гадаене, нали, не е нещо, което някой да ти подаде ръка и ти можеш да прочетеш по ръката миналото или бъдеще на човек. Все пак това е научен метод, който съдържа психофизиологична основа и важно, разгледайки физиогномични моменти, да се гледат нещата в динамика. Какво означава динамика? Ние ще проследиме различни етапи на живот на Джордж Сорос. И обръщайки внимание на тези различни етапи, ще може вече да говорим и да правим някакви определени изводи. През какво е минал, как това нещо е повлияло върху живота му, какъв е човек той, какви са му силни страни, какви са му слаби страни. Дали някой евентуално изиграл върху слабите му страни или той успял да подчертава силните си страни. Няма да говорим за теории на конспирация, ще говорим от физиогномична гледна точка. Някои от вас, които в процеса ще имат въпроси, може да ги пишете. Предполагам, че през Facebook страница ще мога да ги видя, въпреки че в момента работя през Zoom платформа, която дава възможност да се използва PowerPoint презентация. Иначе на живо само от Facebook ще да е по-сложно от гледната точка на материали, които съм подготвила, които днес искам да споделя с вас. И така, Джордж Сорос. Най-младата снимка, която успях да намеря, която дава някаква представа за неговите физиогномични маркери. Това е снимка, която е била направена 40-те, когато той от Унгария вече със семейството си заминаха да живеят в Великобритания. Самия Джордж Сорос, това е неговата оригинална фамилия, която била променена от Шварц, но да могат да оцелеят в времена Втора световна война, когато са били преследвани от нацисти. Те си смениха фамилията на Сорос от Шварц, от Шорош. И Шорош, адаптивно към английски език, вече всички го знаем като Сорос. Намерих една много интересна теория, че Джордж Сорос беше агент на нацисти, което е абсолютно невъзможно. Той е роден 1930 година. Ставаше въпрос за 44-та, 45-та, 43-та година, нали, средата и по-близо към края на Втора световна война. Джордж Сорос беше само на 13 или на 14 години. Даже ако слушате конспиративни теории и вярвате, поне сверявайте информация, дали това наистина съответства на определени факти. Както този факт, че той бил агент на нацистска Германия и е предавал собствените си народници. Пак го казвам, намерих тези данни и те не се потвърждават. По това време той бил още тинейджър.
Но намерих снимка на младите му години, когато той, бъдейки в Британия, се записва в економична политична школа. Какво е интересно да се види на тази снимка от гледната точка на физиогномика и от гледната точка на физиогномисти. Първо, физиогномисти обръщат внимание на форма на черепа. Форма на черепа на Джордж Сорос съответства на долихоцефалия. Какво означава това? Всъщност, мисловният процес събиране на информация и процес на действие при тези хора се получава по-логично и по-бавно. Защо? Затова, че първо събиране на информация, след това преработване, след това изграждане на определена стратегия, чак тогава действие. Не спонтанно действие тук и сега, а обмислено стратегично действие. Което първо, каквото може да наблюдаваме, това е точно по формата на неговата глава. Аз разчертаях тази снимка, за да ви е по-удобно да видите, въпреки че качество изисква по-хубаво, но това каквото имаше в интернет пространство. Второто, което е важно, да се наблюдава коя от частите на лице е по-развината. Може да направим извод, че зоната на събиране на информация, която се намира от средата на вежди към средата на уста, е точно зоната, която физиогномисти наричат разузнаване. Всъщност тази зона отговаря за виждане, визуализация на информация, аудиализация на информация. Също така събираме и информация през рецепторите на меризма и през рецепторите на нашите уста и устни. Събирайки цяла тази информация, ние преработваме я за някакви секунди в главния си мозък и подбираме най-оптимална за нас тактика, каква ще изберем да действаме. Всъщност при него най-добре развината тази зона. Той най-добре на тези години, в този период, използва този инструмент на събиране на информация, синхронизация на тази информация и чак тогава действие. Какво също така хубаво да се забележи? Първо, гъста, буйна коса. Коса също така има голямо значение в психофизиология на всеки един индивид. Коса е наша витална енергия, това е наша природна биологична енергия. И тази гъстина на коса показва, че при него има високо ниво на виталност. Също така гъсти вежди, които подчертават това високо ниво на виталност. Нещо друго, което искам да подчертая и разгледайки следващите му снимки, ще го наблюдаваме в процеса. Това е пухкави и чувствителни устни. Знаете, ако говорим за Джордж Сорос, устни е нещо, което абсолютно липсва на последните му снимки, в последните му години, но на младнини може да наблюдаваме колко са добре развинати и чувствителни са му устни. И последно, на какво искам да обърна вашето внимание, това е силна и мощна челюст. Специално я подчертаях в рамките на пропорции всички тези черти. Първо, не може да измериме пропорционално височината на чело, че не знаем колко е гъста косата, но предполагайки най-добре развината зона на събиране на информация, зона на разузнаване, челюст доста силна и мощна и стресоустойчива, което също важно за човек, който в такъв мащаб успява да се развива. Продължаваме нататък. Задължително искам да ви запозная с Карл Попър. Всъщност Карл Попър още в младнините оказва много голямо психологично и съзнателно влияние върху философия на живота на Джордж Сорос. Ако разгледате по-дълбоко за самия Карл Попър, той е уникален британски философ и той развива една теория, теория на открито общество. Ако знаете, че всичките фундации на Джордж Сорос, даже фундация, която е била представена в България, тя също така се е наричала фундация на отвореното общество. Идея на отвореното общество била взета от Джордж Сорос благодарение на Карл Попър. Моите ученици физиогномисти, които се включиха да гледат сега този онлайн, със сигурност виждат колко е интересно лицето на Карл Попър. Невероятни уши. Ние знаем как векторално да отчитаме уши като ресурс. Невероятни назолабиални бръчки.
Също така много добре очертано с голямо количество маркировка чело и много интересна челюст и към нея бръчката на манипулатор. Много силна и интересна личност със своята теория. Каква е тази теория на откритото общество? Какво говори Карл Попър? Ние говорим за 40-те. Когато построяване на стълбата на власт изглеждаше за нисшите общества невъзможно да се стигне нагоре. Въпреки революции, въпреки Френска революция, въпреки революция в Русия, когато махнаха на царското правителство, при всички положения за един стандартен човек да се стигне до власт и да промени нещо на нивото правителство изглеждаше невъзможно. И по принцип Карл Попър даваше обяснение, че ако общество се направи отворено и на всички членове на общество им се дадат равните шансове да управляват и да повлияват на съдбата на своята държава, политика може да бъде променена. И тази идея засяда дълбоко в главата на Джордж Сорос. Как обяснява той на себе си тази идея? Всъщност той обяснява, че не да следиш актуална политика и на време да реагираш, това ще е успех. А успех да бъде да повлияваш върху актуалното правителство или актуалната политика. Разбирате къде е разликата? Всъщност, теорията на отворено общество, това означава, че не тези, които отгоре, приемайки закони, повлияват по стълбата надолу, а обратно. Отдолу ние може да повлияваме и да промениме това, каквото се случва отгоре. От тук нататък, разглеждайки всичките проекти на Сорос, всички, ние не можем да разглеждаме всички, че те са огромно количество и аз мисля, че във всяка една държава, в някои вече няма, затворени са фондовете на Сорос, но в някои държави те се чувстват много прекрасно. И до ден днешен. Също така, не знам дали сте чули за програмите на Сорос за гениални и талантливи деца. Много от съвременните политици и управляващи са били точно от тези талантливи деца, които са били избрани от фонда на Джордж Сорос. Бяха им платени обучения и след това те са върнали в своите държави в главите на управление или на политика. Това също е един много интересен ход, който съответства на възприятието на теория на Карл Попър. Следващата млада снимка на Джордж Сорос, която намерих, предполагам, че това е снимка, когато той много беше сложно да синхронизирам датите в интернет. Някои снимки излизаха без да им се дават посоки каква е дата или каква година е направени, но разглеждайки биографията му, тази снимка е била направена в период, когато от Лондон той заминава в Ню Йорк. Всъщност, още в Лондон той започва да работи на борса и разбира, че големи пари и власт имат абсолютно преко предназначение. Нали? Хора с големи пари могат да повлияят на власт. Хора, които са при власт, имат допир към големи пари. По това време големите пари в трейдингова борса се намирали точно в Щати, на Уолл Стрит. И той се мести в Ню Йорк. И тази снимка е направена в този период, когато той успешно работи на Уолл Стрит, Ню Йорк. И бъдейки на 30 и няколко години, той вече става former millionaire, всъщност официален милионер. Точно до преди Кенеди да заеме президентския пост, нещата при него върват много и много положително, с невероятно бърза динамика. Всъщност всичките му облигации, инвестиции, в които той се занимава на трейдингов пазар, дават невероятни печалби. И смятайте, към 30 и няколко години той вече е милионер. Как печелише той? Той работеше на международна борса. Всъщност той купуваше активи от едни държави и продаваше тези активи в другите държави. Така и печелише той своята печалба. Но когато Кенеди влиза към властта,
той облага с двоен данък точно тези трейдингови операции, които са били свързани с инвестиция и реинвестиция извън държавата. И тогава, когато се появява двойно данъчно облагане, цял бизнес, на който беше заложил Джордж Сорос по това време, просто излита. Искам да ви покажа един много интересен момент. Тези, които по-дълбоко запознати с физиогномика, аз гледам кой се включил тук при нас. Има Таня, Ваня, момичета, които знаят какво е физиогномика, които са минали първо ниво или няколко вече обучение по физиогномика и знаят повече какво означават маркери, но ние с вас не сме говорили за едно много интересно направление, което се разглежда в китайска физиогномика. Всъщност го има не само в китайска физиогномика, а и в китайска нетрадиционна медицина. Както и в японска нетрадиционна медицина. Има един термин, който се нарича санпако. Физиогномисти често използват този термин санпако. Предполагам, че януари месец ние ще пуснем нов курс физиогномика като базово ниво, физиогномика нулево ниво и там ще говорим вече също така за различни маркери. Това ще бъде и продължение, и набор на нови групи желаящи, които ще искат да се обучат и да могат да четат човешките лица. Там ще говорим по-подробно за очите и за санпако, но искам да ви запозная още днес какво означава този термин. Сан в превод от японски означава три, а пако означава бял цвят. Санпако означава три бели петна. Обърнете внимание на очите на Джордж Сорос. Обикновено зениците на нашето око заемат цялата част на око и при стандартен човек нашето санпако е двойно. Нали? Пако при нас има, само че не е сан, а имаме само две бели петна. Отпред и отзад на окото. Но когато физиогномисти или тези, които се занимават с нетрадиционна китайска медицина, обръщат внимание на очи, които съдържат санпако, три бели петна, това се води достатъчно силен и може да се каже негативен физиогномичен маркер. Искам да ви го покажа на схематична рисунка как точно изглежда. Виждате, че бяло петно се вижда отпред, отдолу и отзад. По някой път санпако се случва отгоре. По-малко отдолу, повече отгоре. Когато санпако е отдолу, това е санпако инь. Когато санпако е отгоре, това е санпако янь. Какво означава санпако като цяло? Сега имате възможност да обръщате повече внимание на вашите близки, че това е важен маркер и не е за изпускане. Знаете за три единство – душа, дух и тяло. Тези мои ученици, с които минахме сегашния ни вебинар Славянска вихрева система, те знаят колко е важно това три единство. И нашите предци, древните славяни, както е предци на всичките религии и направления, винаги са говорили за единство на душа, на дух и на тяло. И когато китайски физиогномисти, наблюдавайки очи с санпако, това означаваше, че трите съставляващи на едно човешкото тяло не работят взаимно. Всъщност душа не може да работи в синхрон с тяло. Или по някой път го наричали, че душа напуска тялото. Или тялото не функционира правилно с душата. И на това трябваше задължително да му се обърне по-сериозно внимание, че може да бъде като първите симптоми на психични отклонения. Или ако говорим езотерично, ако говорим за теории на конспирации, че сега ще ви покажа защо отивам към теория на конспирация, тук е важно да се обръща внимание, че ако говорим на езотеричен език, това е момент, когато тяло става празно и душата може да бъде заменена с негативната енергия, когато човек се намира в санпако. Дали е в санпако инь, дали е в санпако янь, няма голямо значение. Тогава телесната среда на тяло не може да задържи душевната съставка. Нали? Но това от китайска физиогномика. Друго, което е интересно.
Да се върнем пак към снимката на Джордж Сорос на младнините, когато е в началото на своята кариера в ЩАТ. Наблюдаваме Сан Пако. Второ, какво е интересно, това е раздяла на носа. Тези, които от вас вече са минали обучение, знаят, че всякакво деление в лицето на човек говори още за архетипност, когато две части на човешкия мозък съществували отделно една от друга. Когато ляво полукълбо функционираше отделно от дясно полукълбо. И след това еволюционно те се обединяват и ставаме една работеща машина. Всъщност, тези разделителни знаци, като малката линия на носа, роздялата на брадичка или роздялата върху устна, означават, че човек е амбидекстър. Сега тази дума е много популярна. Амбидекстър, това е човек, който свободно може да владее своето дясно и своето ляво полукълбо. В традиционна психология и психотерапия и психиатрия дълго време амбидекстрия се водеше като диагноз и се изискваше специална поправка. Всъщност, знаете, левичари много години са били превъзпитани да пишат с дясна ръка. Чак отскоро спряха да обръщат внимание и да ги променят. Че е доказано от специалисти, че когато дете се ражда левичар и изкуствено се опитва да му променят начина на мисленето или начина на писането, много тежко се отразяваше върху психика и емоционално състояние на това дете. В сегашно време амбидекстри са допуснати да бъдат. Един от най-известните амбидекстри, знаете кой? Е Леонардо да Винчи. Всъщност, освен че е бил амбидекстър, той имаше сега огледален синдром, който сега го наричат синдром на да Винчи или синдром на Леонардо. Когато деца пишат огледално, в съвременния свят това се води дислексия и се лекува и се третира от съвременните психолози, които за съвременния свят се явява вече нормално и аз не виждам смисъл защо такива хора защо такива деца трябва да бъдат превъзпитани или препрограмирани да станат удобни за общество. Аз много се радвам, че се появи сега ново течение и нови професори, които се опитват да докажат, че както да си амбидекстър, така и дислексия, така и синдром на Леонардо не е някаква тежка патология за съвременни деца. А тъкмо обратно, това е това, което езотерици от дълго време наричат деца индиго, които просто се отличават от предишните поколения. И точно амбидекстерите винаги се появяваха. Владимир Путин е амбидекстър. Джордж Сорос амбидекстър. Всъщност, ако познавате някой познат, който има разделителни линии на лицето, питайте го. Може би е правичар и пише с дясна ръка. Десничар и пише с дясна ръка. Но ако навлизате по-дълбоко в материал, ще разберете, че може да работи от левия крак или нещо друго прави от лявата страна. Всъщност, амбидекстри могат да работят и с двете полукълба, но могат избирателно да изберат кое от полукълба е по-комфортно за тях и да останат там. Всъщност, нашето дясно полукълбо отговаря за нашата емоционална съставляваща. Нашето ляво полукълбо отговаря за наша логика и за наша рационалност. И точно в бизнеса, успешни бизнесмени амбидекстри, те много често избират избирателно лявото полукълбо и остават там. При такива хора те никога не носят семейство на работа и работа в семейство. Нали? Ако ви е интересна тази тема, може повече да навлезете в интернет и разберете какви са амбидекстри и колко много от известни хора точно съответстват на тези признаци. Още веднъж да се върнем към снимките на Джордж Сорос. Пак повтарям, Сан Пако на очите, което присъства при него, амбидекстър роздялата на носа, още има чувственост на устни, хубава, силна, стресоустойчива челюст и виталност в косата и във вежди присъства качествено. Сега искам да ви покажа какво е Сан Пако и как исторически може да видим. Примерно Адолф Хитлер също на последните му снимки
вече по-близо към края на Втората световна война, много силно при него се проявяваше Санпако. Обърнете внимание и отляво, и отдясно. На тази снимка, която се намира в моето дясно, се намира Натаниел Ротшилд. Знаете семейство Ротшилди. Това е снимка на наследник на богатство на Ротшилди, Натаниел Ротшилд. Вече може съвсем хубаво да се види колко силно при него изразено Санпако. Продължаваме. Дейвид Рокфелер. Почти всичките му снимки в по-късния етап с силно изразено Санпако. Сега, знаете за масонските знаци. Нали? Всеки един сигурно поне веднъж в живота си е чул за масонския знак пирамида и това пирамидално око, което се намира върху американски долар. Знаете, че масони обичат символика, знаете, че масони обръщат огромно внимание на знаци. Да разгледаме този знак на всевидящото око, нали? In God we trust. Сега искам да ви го увелича и да ви го покажа как изглежда поблизо този знак. Обърнете внимание какво виждаме на това око. Виждаме Санпако. Всичките масонски знаци с очи са абсолютно с долно изразено Санпако. Ако се връщаме към китайска традиционна физиогномика, която се появи преди 2000 години, като метод на диагностика и след това вече се превърна към метод на анализа на психофизиологично състояние на един индивид. Още веднъж какво означава Санпако? Санпако означава, когато телесна и душевно състояние на човека не съответстват и не са в баланса. Нали? Те не са триедини, ако да кажем така. И всъщност, защо масони избират това като знак? Това вече да навлеземе малко в конспирология. Това са моите изводи и моите наблюдения. Всъщност, най-лесно човек може да бъде манипулиран тогава, когато в тяло, в душа и в дух няма баланса, когато те не са едини. Тези моите ученици, които вече знаят и славянска вихрева система, с която работихме 2 месеца, октомври и ноември, изучавахме всеки един вихър по древна ведическа славянска система и знаеме колко е важно всяка една част, всяка една вибрация да съответства и да бъде в баланса. Точно този масонски символ означава, че когато човек губи този вътрешен баланс, много лесно може да бъде манипулиран или използван в благото на определени маса хора или определена група хора. И интересна истина, че тези последни конспиративни теории, които говорят за нов вид наркотик адренохром, също така Санпако силно се проявява, когато човек се намира в тежко наркотическо състояние. Даже не е алкохолно, а говорим за тежко наркотическо състояние. И всъщност теорията с адренохром, даже може да се казва такава съвсем конспирологична теория, може да има и основа, ако го свържеме с този символ на всевидящото око, което много силно показва точно присъствие на Санпако в знаците на масонски ложи. Продължаваме. Следващата снимка в хронология, която намирам на Джордж Сорос, направо ме остави без думи. Примерно виждам един Сорос с Санпако, Сорос, който вече е завладян от някакви идеи. Изведнъж намирам снимка, която физиогномично толкова силно отличава този човек от предишната снимка, че все едно, че говорим за двама различни души. Тук за мен беше шах и мат. Замислих се, как така? Виждам силно изразено Санпако, виждам желание към изкарване на пари, виждам възможности, инструменти, идея. Той вече си построил някаква своя платформа, платформа за студен, рационален разчет и изкарване на пари и кариера напред. Изведнъж намирам тази снимка. Какво мен като физиогномист впечатли на тази снимка? Първо, да, присъствие на устни още има. Второто,
две бръчки, които се появяват от лява и от дясна страна. Това са бръчки на Луна и бръчките на Слънце. И второто вече тук по-малко сампако и самият тонус на кожа. Това не е снимка на бизнесмен. Това не е снимка на човек, на акула на бизнеса, която е тръгнала да си постоява път, борейки се за милиони. А Джордж Сорос преди Кенеди да введе закона, беше точно на пика на своята кариера с изкарване милиони на година. Изведнъж, след когато излезе закона за данъчното облагане на Джон Кенеди, намирам в неговата биография една дупка. Всъщност, по това време той излиза извън бизнеса и пише научен труд, което за мен беше голяма изненада. Неговият научен труд беше на темата тежко тегло на човешкото съзнание. И той пише докторантура. Тоест човек, още веднъж, човек, който вече е милионер и продължава да е на ръба, на височината на кариерата си, изведнъж оставя всичко и се връща в зоната на философия и пише научен труд. Той не го довършва. Всъщност, 2 години той е извън активния бизнес и се занимава с философския научен труд. Иска да изкара PhD, иска да изкара PhD степен по философия точно на тази тема, върху неговите разсъждения, върху неговата философия, но минава някъде година и нещо, когато Сорос и Джим Роджерс създават Quantum. Всъщност, този период на живота му за мен остава се една такава гатанка. На пика виждаме силно изразено сампако, изведнъж се връща, отива в сянка, занимава се с философски труд и после излиза с квантум и вече никога повече не попада в сянка. Все остава се само в лидерските позиции и само нагоре. Какъв извод като физиогномисти може да направим? Всъщност, съдейки по неговите маркери, предполагам, че точно тогава, все едно, че, знаете, има такава поговорка, в живота на човек най-тежките 3 изпитания, през които не всеки може да мине. Какви са те? Изпитания с власт, изпитания с пари и изпитания с слава. И много сложно една човешката душа да премине през тези изпитания и да остане чиста и да остане силна, нали, и егото не изиграе лошата шега, както се казва. И казва, че много често преди да влезеш в своята роля на световния катализатор или на катализатор, на теб ти се дава шанс да избереш. Знаете снимката, която има в Лувър, където има пръст на Господ и пръст на Адам. И Господ дава си пръст на Адам, но Адам си държи свой пръст леко сгънат. Всъщност, знаете какво нас, човечеството, отличава от другите живи същества? Това е собствената воля. Ние имаме воля и имаме право на собствения избор. Всъщност, ние сме Адам. В рисунката на пръст, нали, или Адам ще отвори пръст и ще докосне Господ, или ще си държи пръст затворен. Свобода на нашата собствена воля. Това отличава нас, човечество, това ни прави по-високи духовно и по-високи физиологично от другите същества, че ние имаме право на избор. И на всеки един човек му се дава това право на избор. И точно в случая на Сорос, мисля, че в този момент съдбата му даваше право на избор. Но той си избрал свой път. По принцип, аз мисля, че някой в своето време удобно забелязал младо момче с огромни амбиции, с желание за изкарване на пари. Интересна истина, в Сорос няма маркери на алчност. Аз не виждам в лицето му алчност. Има специални бръчки, които китайска физиогномика ги нарича змеи, които влизат в уста.
Това са бръчките на огромна алчност. Той е много стиснат. Ще ви покажа по какъв маркер може да определиме кармична стиснатост, но няма тази луда алчност, няма болезнено его. Но какво има в него? Какво изиграва какво се явява този катализатор, който го прави от този философ, млад мъж философ, който пише научен труд на тема тежкото тегло на съзнание. Представете колко дълбоко навлиза този човек. И след това този Джордж Сорос, който знаеме всички, който във всяка една държава отвори свой фонд, който организирал сумати революции и преврати, който обръща цялата световна политика, който фактически разори Англия и фактически остави английски банк и френски банк най-надолу в категорията си. Какво прави такъв човек, който пише философски труд и човек, който просто воюва срещу цялата система или се опитва да изгради своята система и да прогъне цял свят към своята система? Смятам, че точно идеи, които са били толкова силно навлезали в главата му и си заемат своя леко надлудничава позиция и просто попадане в правилните ръце за манипулация. Точно това е Санпако. Ако човек с Санпако попада в ръцете на умни и правилни манипулатори, той може да стане удобно за някой оръжие. Още веднъж. Моето мнение, че инструмент Джордж Сорос просто попадна в ръцете или в обстоятелства, където някой изиграл върху неговите цели и амбиции. Амбициите и целите му са били големи. Знаеме колко силно повлиява философията на Попър върху неговия живот, че всичките му фундации до сегашния ден се наричат точно фундациите на отвореното общество. Той просто се манячава с световните идеи, с глобалните идеи и някой изиграва тази амбиция в ръцете си. Кой не мога да кажа, но това каквото наблюдавам по лицето му. И също това, което забелязах в тази снимка, която той пише научния си труд, това е няколко бръчки, които се появяват. Първо, отдясно се появява бръчката на Марс. Всъщност той вече се включва в някакви революционни такива мисли, настройки в социалната си част и бръчката на Юпитер. Това е заложби на лидер и на управител, които се събуждат в него в този период. Гледайки следващата снимка, това е Джеймс Роджерс. Всъщност, когато Сорос на 43 години, 1973 година, той недовършвайки свой научен труд, с Джим Роджерс, интересно е, че Джим Роджерс още е по-малък от Сорос на 12 години. Значи, всъщност, когато Сорос на 43 години, Джим Роджерс на 31 година, той също така е играч на Уолл Стрит, играч на трейд маркетинга и един от младите успешни милионери вече в това време. Говориме човек на 31 година, а е успешен млад милионер на Уолл Стрит. Всъщност те събират се заедно и основават тяхната фирма Quantum, която съществуваше до 2000 година. Мисля, че до 2002 година. Тогава Джордж Сорос спира дейност на Quantum и се занимава само с лични инвестиции. Може да е и до по-късен етап. Ако някой знае точните цифри, ще ме извините, но идеята ми не беше да гледам точните цифри, а да ви показвам правилна градация и правилната промяна на физиогномични маркери в процеса на живота на един човек. Всъщност, Джеймс Роджерс е един много успешен човек. Те създават уникална комбинация и двама. Специално ги събрах на двете снимки, че искам да ви покажа какво е партньорство. Какво е уникално, идеално бизнес партньорство. Да обърнем внимание на техните лица. Джим Роджерс. Също така виждаме бръчките начело. Виждам нещо, което за мен като за физиогномист и за тези, които вече по-дълбоко знаят тази материя, също могат да обърнат внимание. Това са вектори на клепачи на Джим Роджерс. Вектор на клепача на Джим Роджерс сочи в посоката его.
Те са леко птозни, нали, клепача леко смъкнати, леко птозни и точно векторално показват зоната его. Въпреки, че до ден днешен Джим Роджерс е мултимилионер, официален мултимилионер, не е милиардер, както стана Джордж Сорос, но все пак е мултимилионер. Един от най-качествени и най-добри... Те даже има такава статистика, като са бели трейдери, нали? Трейдери, които не са замръснени в някакви спекулации или негативни сделки. Той е един от тези положителни трейдери, но всъщност това положително трейдерство на неговото его не му е донесло задоволство. Това може да видим и по положение на клепачи на очите на Джим Роджерс. Второто, на което искам да обърна вашето внимание. Разлика при устаряване. Знаете какво са нашите бръчки? Нашите бръчки, това са нашите енергетични канали. Всъщност, когато хора комуникират между си, но не могат да извикат, а ходят постоянно един при друг. При нас работя в една стая, мъжа ми работи в другата стая и аз постоянно ходя да си говоря с него. В един момент ще направя пътека вкъщи, нали? По този път, когато комуникираме с съпруга ми от различни стаи. Или също така счетоводителка да комуникира с шефа. Постоянно ходейки при шефа и накрая на пода може да се забеляза една пътека, която изтрит под движението на краката. Това са нашите бръчки, това са енергетични канали, когато ние напрягаме определени мускули на лице, използвайки определени зони на нашия мозък, ние създаваме тези енергетични канали, които и показват коя част на нашето лице най-много сме експлоатирали през живота си. Точно в пример на Джордж Сорос и на Джим Роджерс може да видим каква част експлоатираха те и как като идеално партньорство в свое време те успяха да проработят. Къде всичките енергетични канали и бръчките на Джордж Сорос? На челото, а ние с вас, с тези, които са учили физиогномика, сме говорили, че чело е един от най-силните кармични показатели. Всъщност, какво означава кармични показатели? Нещо, което е експлоатация на определени зони на мозъка или на определени мисли и поставяне на определени цели, носят причинно-следствената връзка към определени събития. Знам, че звучи сложно, но когато по-надълбоко учиш физиогномика, вече не е толкова сложно. При Джордж Сорос цялото напрежение в чело и цялото напрежение в зона очите. Какво са нашите очи? Нашите очи са нашите цели. Когато ние си поставяме цел, как действа нашия мозък? Ето, мечтайте си за нещо, поставете си цел. Мечтая за кола. Какво прави вашия мозък? Вашия мозък веднага рисува кола. И вече към рисунката кола, мозък търся най-краткия и най-малко ресурсозатратния процес, как да получите тази кола. Ще тегля кредит, ще взема пари, ще се събера парите, ще взема пари от мъжа ми, ще взема пари от родителите ми, ще ги събера на куп и накрая ще си купа мечтаната кола. Нали? Първо цел, след това верига на причинно-следствените действия, които ще ни докарат като следствие към тази цел мечтана кола. Колкото по-напрежение нашите очи, колкото повече цели сглобяваме ние през живота си, толкова по-голяма активност в зоната на очи. И всъщност тези бръчки и показват. Ако обърнете внимание при Джордж Сорос, цялото напрежение се намира в зона очи, зона чело и много малко в зоната на челюст. Колкото е странно. Знам, че физиогномисти вече знаят, че челюст едно от най-силните оръжия за нападение, за атака, за постигане на желание. Къде е Джордж Сорос и неговата челюст? Примерно, обърнете внимание на Джим Роджерс. Много по-малко напрежение в чело, много по-малко напрежение в очи, но уникално напрежение в челюст. Погледнете какви назолабиални гънки той има, колко силно изразена, колко е по-мускулиста и повече тъкани се виждат в челюст на Джим Роджерс. Всъщност,
Той е машина на захват, а Джордж Сорос е машина с лудо преследване на своите цели. Челюст я има и тя е силна. Няма устни, емпатия е затворена. Където при Джим Роджерс устни, въпреки години, също се превръщат в един плътен мускул, но продължава да присъства емпатия. Какво са нашите устни? Нашите устни е нашата митница. Преди нещо да си го сложим в устата, ние искаме да опипаме дали това няма да е нещо лошо или некачествено за нас. Затова устните, когато нещо ни харесва или когато нещо искаме да разберем, ние често какво правим? Облизваме и увлажняваме устните си. Всъщност, караме рецептори да бъдат по-чувствителни, за да може да отчетеме външната информация, за да я сглобиме в правилния за нас пазъл. Знам, че много от вас ще кажат, че например, на Джордж Сорос, колко са му били пухкави и силно изразени устни на първата снимка и погледнете на колкото по-възрастен ставаше, толкова повече му се прибираха устни. Ако говорим за Джим Роджерс, при него няма такава тенденция на намаляване на обем на устни. При него долната устна остава, само че тя става по-плътна и се появява една вътрешна такава мускулна плътна основа. Това също физиогномично един наработен навик на често стискане или притискане на устата. Ако погледнем на разлика на уста, Джим Роджерс с широка уста и с много силно изразени удължители на устата. Всъщност той има широка уста, има нужда за голям захват, има желание да заграбне повече. Джордж Сорос има малка уста. С какво се отличава малка уста и от широка уста? Малка уста няма ресурс да заграби много, но малка уста, ако ще заграби нещо, ще бъде най-доброто. И ако някой ще посегне на това, което малката уста си го е забелязала като да е мое, повярвайте, никога няма да прости. Ще ви намери и ще ви откъсне ръцете. Това е тактика на поведение на хора с малка или тясна уста, нали, как може да се казва, когато устата не е широка. Толкова много противоположности в тези двама бизнесмени, на момент 1973 година ги правят уникално и качествено партньорство. Какво прави Джим Роджерс? Джим Роджерс разглежда рискове, дали да рискува или не. Ето ви назолабиалните бръчки на Джим Роджерс. Това е преценка да рискува или не. Той има уникално добре наточен нос. Той има две бръчки точно върху основа на носа му. На нашите обучения през лято, когато изучавахме бръчки като енергетични канали, тези момичета, които сега гледат и момчета, които са минали това обучение, знаят, че разгледахме снимки на най-добрите трейдери на Уолл Стрит, те всички бяха с добре изразени енергетични канали точно върху носа. И Джим Роджерс е идеален показател какво е успешен бизнесмен на Уолл Стрит. Това е хубаво изразени назолабиални бръчки, силна челюст, широка уста, добре изразени удължители на уста, бръчката на манипулатор, която също присъства на челюст. Това е човек, който балансирано и качествено отива към своята печалба. Затова той е милионер. Той през цялото време сравняваше и слагаше на кантара каква сделка да завърши, за да не загуби. Може да спечели малко, но за да не загуби. Разбирате как работи психология на такъв трейдер. И Джордж Сорос. Това е абсолютно противоположност. Не му е страх от загуба. Той няма проблеми. Той много пъти губил. Само в Русия той загубил 2,6 милиарда долара, инвестирайки в Русия в телевизионните компании, изкупувайки всичките акции. Само в Русия той загубил. При него не е въпрос за загуба на пари. При него и не е въпрос в печалбата на пари.
Въпреки, че на днешния ден, вчера гледах цифрите, беше 25,6 милиарда долара официално неговото състояние. Но не е въпрос в печалбата или въпрос в загубата. Въпрос в целите. За него не е цел да печели пари. За него е цел какво е отворено общество. Какво е да влияе върху световната политика, върху оборота на пари. Не да бъде този, който събира парите от сделки, а да бъде този, който активно участва в промяната на световното управление или на световния режим. За него това става основната сделка на живота му. И какво правите заедно с Роджерс? Квантум действа много добре, те много бързо печелят. Роджерс се занимава с прогнозиране на сделки, нали, избирайки най-качествена сделка, а Джордж Сорос заключва тези сделки и започва да пътува из държави. След това, много интересно, че буквално към 80-те Джордж Сорос напълно излиза извън компанията. Те се карат с Джим Роджерс. Мисля, че към 90-те Джим Роджерс напълно напуска Квантум. Какво прави Джордж Сорос? Той наема млад, 33 годишен вундеркинд от университет в, мисля, че в Мисури ли беше, или не, от Минесота, от университет от Минесота той намира млад вундеркинд, гениален финансов гений, кара го в своята компания и разделя компания на две. Половин компания са неговите активи на Джордж Сорос. Втората половина на Квантум той раздава на 10 менеджера, които започват да управляват неговите активи. Сорос по това време остава цялата трейдингова работа и започва да се занимава само и само с политика. Той пътува из цял свят и се вижда с политични лидери, прогнозирайки и планирайки как ще си прави сделките. Интересно, наистина специално ви подбрах една снимка. Това не е Джордж Сорос, това е Сергей Хрущов. Това е синът на Никита Хрущов, на бивш съветски управител. Защо сложих тази снимка? Да ви покажа, че и на стари години хора успяват да остават с чувствителни и чувствени устни. Че не винаги с години устни изсъхват и губят своя влажност или своето присъствие. Този човек на снимка е почти на 80 години и обърнете внимание на устните му. Не винаги с възрастта или с устаряване нашите устни се променят или изчезват или стават все по-малки. Всичко е много индивидуално. Но във въпроса с Джордж Сорос, нашите устни също така и нашата емпатия. Това е отчитане на външна информация. Отчитане на външна информация означава и обратна реакция. Примерно, аз съм с по-големи почувствителни устни. До мен се намира човек, примерно, да си представяме с тънки и по-малко изразени устни. Това не означава, че той е лош или зъл или безчувствен. Просто при него повече логика, при мен повече емоционалност. Как ще реагирам аз с моите устни и човек с тънките устни на една и съща ситуация? Примерно, вървиме по пътя, срещаме човек, който пред нас пада и се чупи крак. Как реагирам аз с по-големи почувствени устни? О, леле, Маре, какво правиме? Боли ли те? Чакай да те държи ръка. Ох, много ли те боли? Как е си паднал? И аз емоционално се включвам. Аз изразявам подсъзнателно емпатия. Моите устни отчитат, че ситуацията не е приятна за човек, който е попал в тази ситуация. Моето тяло дава обратна реакция. Това е емпатично присъствие в негативна ситуация на индивид. Как ще реагира човек с по-тънките устни? Паднал, счупен крак, така, 112, ало, какъв адрес сме? Заповядайте, не може да се повдигна, лежи на земя. Разбирате къде е разликата? Не, че той е по-лош или по-малко чувствителен. Или аз съм много чувствителна или добра. Нали, защо казвам аз, че при мен наистина силно изразени устни, ви може да го видите и от камерите. Но точно при разликата е в моментно поведение, в подсъзнателното емоционално поведение. Но когато един
индивид се ражда с силно изразени устни, но с времето, с възрастта, устни се свиват и се прибират. Какъв извод може да направим? Извод едно. Външната среда се явява патогенна и неекологична за този индивид. Затова устните се прибират. Не ми е приятно какво се случва около мен. Не ми харесва каквото се случва. Не искам да отчитам тази информация и устните се свиват. Или обратно, когато човек ампутира себе си от емоциите. Всъщност аз нямам нужда от емоции. Точно в случая на амбидекстери, който се явява Джордж Сорос, може да се каже съвсем свободно, че той избира умишлено да се намира в дясното си, в лявото си полукълбо, в полукълбо на рационалност и логика. Всъщност, той себе си ампутира от емоции, от чувства. Той започва да живее в света на логика и на рационалност. И тук вече са снимки, където Джордж Сорос активно включен в световната политика, в световните сделки. И следващата снимка е в период, когато 1992 година той всъщност за Лондон, за Англия, това беше черната сряда, а Джордж Сорос за него си я нарекал бялата сряда, когато в рамки на едно денонощие, изкупувайки английски фунт и конвертирайки го в, мисля, че беше във Виена, той го конвертира във Виена и след това пак продаде в немската марка, той изкарва чисти 1 милиард долара печалба за един ден. Какво се случва с Британия? Британски национален банк фалира. Те нямат средства да си повдигнат собствената си валюта. И от тогава името на Джордж Сорос в финансов световен мащаб не се приема в никакъв случай повече положително. Между друго, ако погледнем списъка, Малайзия, економична криза, Малайзия 1997 година. След 1992 година, както гръмна английски банк, той не спира. Той отива в Индонезия и там първо фалира Малайзия. След това фалира Индонезия. След това той фалира Сингапур. След Сингапур преминава към Филипини. Интересна истина, че не знам дали е президент или премиер-министър на Филипини, нарекал го демонично създание и забранил напълно влизането както на фонда на Джордж Сорос на територията на Филипинските острови, така и на него лично. Той се води абсолютно персона нон грата. Както той се води персона нон грата в Унгария. Въпреки, че знаете ли, че Виктор Орбан точно беше стипендиат на стипендия на Джордж Сорос и той завърши обучението си като талантливо, гениално дете в фонда на Джордж Сорос и след това той се върне и печели на изборите и става управляващото лице в Унгария. Въпреки, че точно Виктор Орбан е човек, който прави Джордж Сорос персона на нон грата. Пак има нещо, нали? Винаги на нещата трябва да се гледат и от двете страни. Никога не приемайте информация за чиста. Винаги оставяте едно нещо в главата си назад. Дали точно това, което ви говоря, че играта я има и ние никога не сме запознати до края какво се случва зад кулисите. Но след 1997 година, както ви казах, и Филипини. След Филипини той отива в Бразилия. Бразилия има голяма любовна драма с една телевизионна водеща, която се опитва след това да го осъди за 50 милиона долара. Но нищо не се получи в нейния случай. Но тя му издаваше инсайдерска информация. След това Франция. Société Générale. Той фалира френския банк. Те пак така те го засъждат и той трябва да им изплати, мисля, че 2,6 милиона евро във формата на компенсация. Знаете какви са основни фактори всяка една държава изкарала срещу него, когато той фалира националните банкове? Това е инсайдерска информация.
Всъщност, по някакъв начин, пристигайки в държава, която той избира за следващия пункт на значение, той има инсайдерска информация как ще протекат сделките на фондовия пазар и той инвестира преди да се случват тези сделки. Сега кажете ми, той да не би е екстрасенс, откъде той знае бъдещето, откъде той има тази инсайдерска информация. Значит, някой предоставя за него тази инсайдерска информация. Значи, някой вече е готов и му дава. Много ми е интересно, когато разгледах този момент в неговата биография, всъщност какво се получава? Той идва във Франция и казва: "О, здравейте, аз съм Джордж Сорос, искам тук да инвестирам. Нямате ли случайно инсайдерска информация за мен?" И тук някой идва и да, сега ще ви кажа. Утре и следващия ден ще имаме ети каква промяна на вътрешния пазар. Може на време да си инвестирате. Така ли си представяте нещата? Аз не ги представя така. Аз мисля, ако той има допир до такава вътрешна информация във всяка една държава, до която сме изброили до сега, аз мисля, че някой му дава тази информация. Ако някой му дава, значи това е планирано. Всъщност това е планирано действо. Накрая лошата фигура е Джордж Сорос. Да, това е неговата цена. Той поискал да плати цена за своите амбиции. Значи неговото име ще бъде демонизирано, както го наричат. Но инсайдерската информация се дава от някой друг. Да мислиме просто логично. Сега интересна снимка. Погледнете каква динамика се случва. На този етап, предполагам, че това са точно 90-те, когато той пътува из всяка една държава и където пристига, там се случва тежка економична криза. Няколко от тези държави ви изброих. Има някои, които даже още не са в списъка, но няма как са се разминали. Той и там присъстваше. Погледнете каква динамика. Устните се прибират почти напълно. Горната устна я няма. Долната устна се превръща в един плътно удебелен мускул, а текстурата на тези мускули, депресори, които поддържат кръговият мускул на устата, се имат анатомична основа, както и бицепс. Всъщност те могат да бъдат напомпани, или те могат да бъдат в хипертонус или в хипотонус. Нали? Точно в него може да наблюдаваме как по долната уста се появява един валек, една такава плътна зона. Това е човек, който непрекъснато стиска си зъби, предните зъби и плътно загъва долната уста навътре. Нали, кога ние правиме това нещо? Когато искаме да сме много убедителни в думите си. Когато няма да казваме много сладкодумни речи, но ако ще кажем нещо, ще бъде конкретно и искаме да ни чуят. Нали? Тогава говорим с натиск, с леко по-силно притиснати устни и с подвити зъби и с подвити устни. И това, ако се практикува дълго време, се получава едно такова напомпане и удебеляване не на лигавицата, а точно на мускул, който се намира в долната част на кръговия мускул на устата. Следващо, челото. Чело започва да се изразява много силно и откровено. Направо преминавам към следващата снимка, за да ви обясна значение на всяка една бръчка, която виждаме в този етап. Внимание, това са 90-те. Това е период, когато Сорос обикаля цял свят и просто срива банковите системи. Започваме от чело. Долната част на чело се намира бръчката на Слънце. Това е кармичната бръчка, когато ние застъпваме на свой път, на път, който ни е бил предписан отгоре. Нали? Следващата бръчка е бръчката на Марс. Това е бръчка на революционер. При него присъстват всичките бръчки, но някои от тях прекъсват се в зоната на его. Марс прекъсват се в зоната на его. Когато някоя бръчка се прекъсва, тя не носи толкова силна енергетична, не е толкова силна енергетично. Тези, които не се прекъсват, те са много по-силно изразени. Следващата бръчка, това е бръчка на Юпитер. Какво е бръчката на Юпитер? Това е бръчка на много природен лидер, природен person number one. Природен човек, който ще води отпред. Не този, който ще бъде
следван, а този, който ще води хора зад себе си. И следващата, най-силно изразени при него и които не се прекъсват, това са бръчката на Юпитер и бръчката на Сатурн. На Сатурн се прекъсва в лявата част на чело и леко се застъпва. Сатурн, това е бръчка на карма. Всъщност, води се, че всеки един от нас има свое предназначение и своята съдба. И влизайки в своето предназначение, при нас силно се проявява бръчката на Сатурн. Ако искате да знаете как да определяте и да виждате тези бръчки, да може да ги смятате, заповядайте на нашите обучения по физиогномика, че в едно такова обучение няма как да успея да ви покажа всички тези моменти. И следващата бръчка е бръчка на Уран. Бръчка на Уран е една от най-силните и най-тежките бръчки. Това се води черният маркер на чело. Това говори за тежка черна карма. Всъщност човек има такава черна мисия, когато при него присъства бръчката на Уран. Тя се намира най-близо до скалпа и много рядко може да бъде срещната при хора. Друго, което наблюдаваме, това е също бръчката на Слънце, която прорязва и влиза към зоната на евристика, и бръчката в средата на чело, която разрязва егото. Всъщност интересно, че в случая на Джордж Сорос не наблюдавам това болезнено его, което често може да бъде срещнато при политици, при богати хора, при банкери. Но при него наблюдавам невероятно количество бръчки около око. Какво са бръчки около очи? Това са също така наречени лъчите на Слънце. Както ви казах, очите са нашите цели, очите са нашите реакции, очите са нашите тухли, с които построяваме визуалния си свят, в който ние живеем. Че всеки си живее в свой свят. Ние мислим, че живеем в един общ свят. Не, всеки си живее в свой свят. Някои гледат, но не виждат. Някои вече виждат и гледат. Нали, при всеки е много индивидуално. Но очи и бръчки, които се образуват около очи, много силно визуално могат да ни покажат как човек построява своите цели и пътища към тези цели. Например, бръчките от око, които отиват в зоната на комбинация. А слепоочие, това е нашата зона на комбинация. Зона, която ние, събирайки различни фигурки и схеми, ги комбинираме в нещо, което може да работи като един добър и качествен инструмент. Точно тази бръчка отива в комбинация. Комбинаторика. Следващата бръчка пак отива в комбинаторика. Следващата бръчка на очи отива надолу в бузата, която означава, че черпае ресурс. Бузите са нашите ресурси. Човек взима оттам ресурс, да може да комбинира в зоната на комбинаторика и да постига своите цели. И една от много интересни бръчки, което в последствие ще видим, че играе срещу него, това е бръчката на дълга воля. Нали, това е бръчка, която се започва от началото на очи и преминава при буза и отива надолу. Това е много силна бръчка. Тези от вас, които гледаха моето интервю с Еленко Ангелов, той има такава бръчка от дясната страна. Това са хора, които имат социална кауза, своя социална кауза. Сталин имаше такава бръчка, която също много силно изразена. Хора, които всъщност отдават голямата част от живота си за някаква кауза. Тя може да бъде положителна, а може да бъде негативна. Разбирате, в физиогномика няма маркер с напълно със знак плюс и маркер напълно знак минус. Всеки един маркер носи или положителна, или негативна страна. Вече как ще го използва индивид, се отнася към неговите морални базови основи и неговото чувство за балансиране и справедливост, към което ние не можем да повлияваме. Но точно тази бръчка при него се започва да се проявява и то много силно. Бръчка на силна воля, бръчка на далечна цел, на силна глобална далечна цел. И отдолу имаме леко проявена бръчка, която навлиза по-дълбоко в бузата и се стреми от челюст към буза. Това означава, че за да направи това, което прави,
Нали? Тези действия, които той прави, говорим 90-те. Аз ви изброих вече много държави, които са пострадали от него в 90-те. Той черпа и ресурс, вътрешния си ресурс, за да постига тези цели. Всъщност, какво означава това? Че човек се хвърли върху барикадите да постигне целите си. Всъщност, за него вече не го интересува. Нито той самия себе си, нито хора до него. Той е готов да хвърли всякакви методи, само да постигне своите цели. Всъщност, всичко какво прави той, не заради егото, не заради амбициите даже. Всъщност амбициите, неговите цели са неговите амбиции. А заради тези големи цели, които стоят в главата му. А неговите цели, ако се върнем към Карл Попър, това е откритото общество. Всъщност той иска да покаже как един човек, не бъдейки в политика, може да повлияе върху цяла тази машина и да я промени. А представете си, ако зад този човек стоят още няколко хора, за които и ние никога нищо не сме чули и не знаеме. В момента, когато ви показвах Санпако, когато той е бил млад, амбициозен, в момента на Санпако, ако някой успял да му внуши или да го направи част на някакво общество. Аз не говоря сега за конспиративни теории. Аз нямам доказателства, че той е част на масони. Въпреки, че вече казва, че има много доказателства, че той е част на масонската ложа. Но не се опитвам физиогномика да я направя част на конспирология, но просто ви казвам, че всичко има място да бъде през анализ на физиогномични маркери. Така, също друго, какво наблюдаваме тук, бръчка на манипулатор. Тя при него присъства от младнините и до старите години, но не е толкова силно изразена. Всъщност той манипулира хора, манипулира данните, но го прави с някаква такава естествена лекота, за това, че той просто си изживява своите цели и вече всичките инструменти ги вкарва в посоката на реализация на тези свои цели. Намирам още една много интересна снимка, която пак е в период 80-те-90-те. Не знам кой период по-точно да включа, но обръщайки внимание точно на бръчките на очи, когато започват да се появяват първите оттоци в зоната около очи, правя си сметка, че това е следващата от този период снимка. И тук виждаме как се разпокъсват бръчките на чело. Това се случва, когато човек се намира в някакви обстоятелства, когато неговите цели или неговият труд се сблъсква с определени трудности и в борба с тези трудности може да виждаме как тази борба се случва. Всъщност, ето бръчката на Слънце, което отива в зоната на евристика, преминавайки през хоризонтална бръчката на Слънце, отивайки към Марс. Той задейства евристика. Зоната на евристика, това е зона, която отговаря за творчески процес. Той засилва творчески процес в дясното си полукълбо. Също така, той засилва творческия процес в зоната евристика в лявото си полукълбо. И бръчката на контрол, която отива в зоната на его, при него така и остава силно изразена. Имаме още една бръчка на Луна, която също сочи в зоната на евристика. Този период, когато е направена тази снимка, мога да утвърждавам, че се случват някакви негативни периоди в живота му, с голяма вероятност в личния му живот, че по птозата на левия клепач може да се каже, че има абсолютно незадоволство от личния си живот. Колкото знам, той се сменил 3 жени, но и през цялото време имаше огромно количество любовници. Сигурно в някакъв този период, когато в личния живот нещата навърват добре, в работа също нещо некачествено и не върви както трябва. И точно тези линии на Слънце и на Луна, които сочат в евристика, това означава, че той максимално напряга творческите си зони, за да излезе от някакво затруднено положение. Гледайки по снимка, това са някъде момент, когато се разпада Съюза. И точно мисля, че тогава, когато той инвестира големи пари в руския пазар и много загуби и не успя. Всъщност, знаете, че фонд на Сорос не успя да пусне в Русия. Те бързо го изгониха оттам, където в Украина предишният президент преди Владимир Зеленски, Петро Порошенко,
посрещне чудесно Сорос, даже му подариха медал в Украина. Както знаете, че и в България той има орден, планинския орден, за това, че той инвестира в интеграция на роми в България. Има даже цял документален филм, когато през 90-те посещение на Джордж Сорос в България и през цялото време, през неговото идване тук, той повече от време прекарал в ромската махала, отколкото в самата София. Може да го намерите на YouTube канал, може да го разгледате. Не ни е идея сега да говорим за неговото политично присъствие, както в Украина, така и в България, само ви споменах. Но говорим за физиогномични маркери. Ето поблизо снимах челото, специално за да може да се разглежда всяка една бръчка и векторално къде сочат. Също са важни и очите. Виждате тук по-малко отива на бузата, по-малко изразени бръчки около очи. Това означава, че в този период той отстъпва от целите си и започва да отдава все повече на експлоатация на различните части на мозъка с цел излизане от негативна ситуация, която се получи при него. Така изглеждат маркировката при човека, който вървеше по един път и просто попадайки в негативна ситуация, търси правилния изход от нея. Продължаваме. Забележете следващите снимки. Вече няма тези бръчките на Луна и Слънце, които прочертават цялото чело и сочат в зоната на евристика, в зоната на его. Неговото лице постоянно показва определена динамика и промяна. Много силна динамика и много силна промяна. По хронологичен вид тази снимка от моето ляво е по-рано направена, отколкото тази снимка, която е отдясно. Но искам да обърна вашето внимание. Първо, много хубаво личи бръчката на манипулатор. Това е човек с тази бръчка, умее много силно и качествено манипулира хора в своята полза. И още две бръчки, които той ги има и отляво и отдясно, които искам да ви подчертая. Това много рядко срещнат физиогномичен маркер. Всички тези бръчки на цели, които идват от окото, нали? Обърнете внимание, ето както от лявата страна, така и от дясната страна. И тук забелязваме една бръчка, която пресича зоната и векторално сочи от слепоочие точно в челюст. Дълбока, силна бръчка. Ето от едната страна, показвам я със стрелкичка, обърнете внимание. Ето от едната страна, така и от друга страна. Ето аз поблизо искам да ви я покажа. Още веднъж. Колко е дълбок този енергетичен канал? Какво означава това нещо за нас? Всички тези цели, които толкова много години той е построявал и ги е следвал, за да постигне тези цели, той образува един енергетичен канал с комбинаторика и неговата челюст. Всъщност това означава, няма значение каква мечта, няма значение каква цел имам, но всичките ресурси, които ги имам вътре в себе си, аз ще ги хвърля да постигна тази цел, само тази цел. Нищо друго не ме интересува. Всичко друго спира да ме интересува. И просто тази бръчка показва точно движението, комбинаторика и челюст. Челюст е захват. Аз комбинирам всичките цифри, всичките си данни, всичко за захват. Тази бръчка се появява на по-късния етап. Още я няма в 90-те, когато той преминава през Англия, Франция, Малайзия, Индонезия, Сингапур, Бразилия. Тя още не се появява. Тя се появява вече към края на 90-те, начало на 2000 години. Как можем да я обясниме тази бръчка? Аз мисля, че той, присъствайки във всичките държави, видял как може да повлиява на вътрешната политика, се появява амбициозна цел – световния мащаб.
той разбира колко е сложно да захванеш свят. Нали? Какво е свят, планета? Но аз точно мисля, че тук се събужда тази мисъл. Добре, Малайзия, добре, Британия, успях там. А сега е момент за цялото кълбо. Дали ще се справя или не. Но както виждаме, вече тези обърнати, подпухнали, нали, торбички под очите много добре говорят, че той предаде всичко вътре в себе си само заради неговите цели. Остави чувствата си, емоциите си, той си забранил да изпитва емпатия. Той си забранил да изпитва някакви чувства. Той даже, при него той няма проблеми с его. Знаете, когато той беше в Украина, украинците направиха смеска от майонеза, от лепило, от домати, яйца и хвърлиха по него и бяха го заляли цял. И той не можеше да се измие. Заради това лепилото не могаха да му махнат от косата и от дрехите тая смеска. Той даже не се обиди. Кой как стоеше, така и продължи да стои. Само леко му се промени усмивка. Тя просто се слезнала надолу, все едно с ирония, нали, и ти мислиш, че така ли ще ме вземеш, както на тази снимка. Представете, знаете какво е болезненото его? Хвърлете на Бойко Борисов такава смеска. Той ще ви стъпчи, там е егото, разбирате? При човека няма емоции. Даже не го захваща удар в личното его. И точно тази бръчка, мисля, че показва момент, когато човек се опитва тези пъзели да ги навържи в някакъв глобален световен мащаб, предавайки себе си и всичките си емоции. Сега, зъбите в физиогномика няма случайен маркер. Още нещо исках да ви покажа. Това е пигментни петна, които се появяват точно преди и пигментни петна, които се появяват в проекция на тази бръчка, която свързва зона на комбинаторика слепоочие с челюст. През цялото време много от пигменти старчески петна се натрупват в тази зона. В физиогномика, в китайска физиогномика, има цяло направление, което се нарича молеософия, което разчита значение на бенки, пигментни петна и белези. Какво означават тези пигменти? Тези пигменти означават, че човек е много покрит, таинствен, затворен в себе си, изолирал се и работи в посоката свои цели. Представете си, чак пигменти засилват този маркер. Той се покри и се действа само в някаква посока, в монопосока. И зъби говорят за патологична скрънзост, знам тази дума на български, скрънза. Зъбите и формата на зъби говорят за патологична, че той е патологичен скрънза, че е много стиснат и въпреки, че е милиардер, той една стотинка няма да ви подари. Повярвайте, сигурно може да си плати в ресторана сметка за 20-30 хиляди, но за сервитюра ще му остави долар или два, може и да не остави изобщо. За това, че сервитюр трябва да е щастлив, че обслужвал, примерно, Джордж Сорос. Това са показатели на такива дребни зъбки. И харесваме, че тук още какво се показва. Кучешките по-изразени, нали, и са така леко заточени. Всъщност, ако грабне нещо, няма да го изпусне. Тези дребни и наострени зъби са много опасни зъби. Те, ако са захванали нещо, остави, че се е стиснат. Ти в преговори с такъв човек не можеш да изискаш своето. Той няма да ти отстъпи. Той ще провали сделката, но няма да ти позволи да взимаш повече от тази сделка, колко той вече е решил или е преценил, че ти ще вземеш от тази сделка. Точно тези зъби са показател за човек, който в преговори и в затваряне на сделка ще играе неговата игра и ще е готов да предаде сделка, но не да отстъпи. Една от предпоследните снимки за днеска, нали, да приключваме, че е така, както винаги се затеглихме, но гледам, че имаме много включени и активно тези, които активно гледат. Пак се връщаме към бръчките и към... Извинявайте за качество на снимка, но наистина пробвах се да намеря по-качествени. При увеличаване те са всички пикселни. Може би трябваше да търся някакви по-други сайтове, където самото качество на снимка да е по-изразена. Но
За нас е важно да видим това, което искам да покажа. За тази бръчка знаеме. Още една интересна, която намирам. Това е бръчка, която от дясната част преминава в лявата част, в зона на комбинаторика. Ако проведеме вектор и продължение да видим къде отива тази бръчка, тя ще отиде точно в зоната на комбинации, които се намира в страничните части на нашето чело, където се намира нашия кортекс, новия мозък, който отговаря за причинно-следствените връзки и напасване на различни събития и действия. Той толкова силно напряга лявото си полукълбо, за да функционира върху неговите цели, че чак от дясно пуска бръчка, пуска енергетичен канал, лъч, който да отиде в комбинаторика на рационално и на логично мислене. Всъщност човек мисли и живее рационално. Ето още веднъж на тази снимка много хубаво се показва раздвоение на носа. Това, което сме говорили за амбидекстри, това е маркер на амбидекстър. Човек, който и двете полукълба или рационално избира кое от полукълба за него е по-удобно за този начин на живота, който той избрал. И това е една от последните снимки. Не съм избирала от най-последните да ви покажа. Картинка там вече не изглежда добре. Избрах тази снимка да ви покажа още веднъж Санпако. Човек си живее в свой свят. Това Санпако пак го потвърждава. И на кое друго искам да обърна внимание. Никъде не изчезна бръчката, която свързва полукълбо и челюст. От тази страна тя също присъства, но не е толкова изразена. Още веднъж обръщам вашето внимание, пигментни петна, които са гъсто до тези бръчки, подчертава. Това е затвореност, таинственост, отчужденост, затваряне в себе си и живеене в своите мисли и правене на своите цели вътре в себе си. Следващо, което искам да ви покажа, това са тези торбички под очи. Какво означават те? Помните, само да се върна още малко, че днес сигурно тези от вас, които за първи път така се запознахте поблизо с физиогномика, ще имате много да разглеждате лицата на вашите близки и познати. Аз спомня себе си, когато се запознах с физиогномика, ми беше толкова интересно. Право тичах и заглеждаха тая бръчка, има ли Санпако или няма Санпако. Може да има изкуствено Санпако, актьори го използват, когато силно отваряме очи когато exaggerated, когато засилваме да предадеме емоция, ние отваряме широко очи, ние създаваме изкуствено Санпако, да донесем емоционално състояние на зрители. Но когато човек в статично състояние има Санпако, тук трябва сериозно да се замислим. Между другото, в нашия свят имаме много често се срещат Санпако, точно заради това, че човешка душа и тяло не действат синхронно. Мисля, че това е удобно за съвременния свят и за съвременното правителство. Точно с тази демонизация на пандемия, каквото се случва, много допринася към нестабилно психично състояние на хора, където неправилно се поднася информация и неправилно психологично се подкрепят хора. Бих ви казала, въобще не се подкрепят хора. Това също допринася много за състояние на Санпако. Затова няма да се очудвате, ако ще го виждате по-често. Така, се върнем. Бръчката на цел, бръчката на дългосрочна цел и воля, силна воля. Помните тази бръчка? Ето я, показвам я със стрелкичката. Какво се случва, когато човек тръгва срещу себе си? Кога предава вътрешния си ресурс, когато предава емоциите си, когато човек всъщност продава душата си. Нека да звучи така, в кавички, но нека да звучи така. Това ще изглежда така накрая. Когато аз съм имал някакви цели, аз съм имал някакви мечти, аз виждах живот по определен начин, но аз съм продал душата си за някакви цели, които може би даже не са били моите цели. Накрая ще изглеждам така. Това беше всичко за днес.
Пожелавам ви да нямаме санпако. Накрая нашите бръчки на силната воля и на дългите цели да не се обръща срещу нас, а да си направи прекрасен път надолу и всеки да намира този свой път, по който иска да върви. Ако имате въпроси как да повървите по този път, може да потърсите мен като физиогномист. Предлагам лични консултации. Също така, следващата седмица Физиогномика България организираме разчет на българското правителство. Ще разглеждаме Бойко Борисов и Румен Радев в сравнителния анализ. Само това ще бъде в затворена, платена група. Цена за анализ ще бъде 25 лева. Не е скъпо. Това е условно плащане, но тази информация ще бъде само за малък, затворен кръг хора. Не искам да си докарвам проблеми, не искам тази информация да я разнасям официално на Фейсбук. Затова всички, които искат да слушат или да видят сравнителния анализ, извинявайте, тук тък му имам и въпроси. Да, тък му пишат Елия Костова на българско правителство. Да, следващия петък, 13:00, в затворена Zoom платформа. Цена 25 лева. Ще разглеждаме българско правителство. Ще сравняваме Бойко Борисов и Румен Радев. Заповядайте. Може да се свържете с мен през Фейсбук страница моята лична или да се свържете с нас. Защо говоря Физиогномика България сме ние, че работиме екипно, няколко човека и тези проекти се случват благодарение на нашия екип и заедно ги движиме. Може да се свържете през страничка Физиогномика България, може да потърсите лично мен. Ще има фирмена сметка, мога да ви издам и фактура за тези обучения, но българско правителство ще бъде разгледано в затворена малка група. Разбирате с каква цел. Първото, че това е моя работа, а второто, че информация ще бъде малко по-специфична. Така, имаме още въпроси, гледам. Екатерина, Екатерина, Екатерина Василева пише на Фейсбука. Тя е моята студентка, част на нашия екип, така може да се каже. Тя мина лятното обучение, сега приключихме и нашето обучение през есента. Благодарите много, Екатерина. Тя вече е физиогномист, прави много хубави физиогномични анализи също така. Мисля, че за вас, Катя, надявам се, че за теб е било полезно. Всичко, което сме минали, сме учили. Успях така да го събера, нали, в едно плътно. И ако имате още въпроси, може да пишете във Фейсбука. Не знам от кой Фейсбук, от мой личния или от Фейсбук на страница на Физиогномика България. Сега чете въпроси и коментари, но сигурно от личната ми страница. Ако има някои още въпроси, очаквам. Интересна истина, много съм отворена към дискусии. Ако някой от вас нещо не е съгласен, ако някой от вас има различна гледна точка, много ще зарадвам. Може да отвориме такава отворена дискусия, да обсъдиме. Специално по този материал, който обсъдихме днес за Джордж Сорос. Ако имате нещо да кажете, с удоволствие ще ви изслушам и ще обсъдим и ще изкоментираме нещата. Илия, благодаря ви също така. Не знам от коя страница, както казах. Сега в секунда само ще влезна и в страница на Физиогномика България. Може ли линк към мой профил? Към личния ми профил или към Физиогномика България? Мисля, че може, да. Валерия Цимбалас, много лесно може да ме намерите. Всъщност всичко, каквото поствам в... да, може искате да ми напишете на лично. Сега ще ви напиша как да ме намерите в коментари. Че не знам как от телефона. Така, това е. Отдолу написах как изглеждам. Елия, написах отдолу, точно сега написах как изписва се моето име Валерия Цимбал и може да видите и снимката ми. Това е профилната ми снимка на Фейсбук страница, за да може лесно да ме намерите. И ако имате някакви лични въпроси, съвсем спокойно може да се обръщате. Отговарям на всички въпроси.
Отговарям на всички коментари при възможност. Ако някой съм пропуснала, може просто не съм виждала. Ако някой има лични въпроси, някой не е съгласен, както казах, и лични мнения, с огромно удоволствие ще ви изслуша и ще обсъдиме вашата гледна точка. Така ще изчакаме още малко. Може ще някой. Ето Елия видях ви в личната си страница и приех поканата. Сега да видим. Младена, няма на страница на Физиогномика България някакви въпроси или коментари. Те всичко се, предполагам, тези, които се изписват, са там. Май. Ако нямаме никакви въпроси, ще изчакаме още малко. Всъщност, ако ще се сетите, както казах, може да потърсите и на личната ми страница, и на страница на Физиогномика България. И следващата седмица на всички, които искат да чуят анализ на българските правители, мисля, че ще бъде много интересно. Те са толкова различни, както и Бойко Борисов, така и Румен Радев. Ще бъде много интересно. Но ще бъде само затворена малка група и ще бъде платено. Че все пак имаме фирма, трябва да се внасят данъци, водиме дейности. Затова този анализ ще бъде платен, но цената е много условна, само 25 лева. Това не е големи пари и мисля, че за тази информация, която получите, ще бъде доста качествена. Така. Значи всичко това се води в Физиогномика България. Благодаря ви много всички, които се включиха днес. Много се надявам, че ви е било интересно. Ние ще продължим да ви радваме с различни обучения. До края на декември ще направим анализ на българското правителство. След това, евентуално интервю с един интересен човек и също така ще направим разчет на Бил Гейтс и на Илон Маск, че те са много интересни и много популярни на сегашното време лица. Ще разглеждаме и тях. И от януари месец стартираме ново базово обучение по физиогномика. Физиогномика ниво 1 за всички, които искат да се научат да разчитат човешките лица. Следете постовете ни, пишете на страничката ни, може да се свържете лично с мен. Ако ви е интересно, може да станете част на нашия екип. Ние не просто се обучаваме, а имаме затворена телеграм група, в която давам домашни задачи, в която правиме анализи един на друг, в което разглеждаме различни каузи и всъщност вече не сме просто физиогномисти, а имаме такова съобщност на хора, които будни и виждат нещата малко по-различно, благодарение на физиогномика. Благодаря ви още веднъж. Благодаря Деси. Да, Деси също моя близка позната. Ще разберем ли кой маркер подсказва кога ни лъжат? За лъжата сигурно трябва да направя отделно цял вебинар. Толкова много момента. Там са в лъжата може да включим украинска физиогномична школа, китайска, Пол Екман и разработки на американски психолози по повод на лъжа. Много. За лъжа трябва да бъде направен отделен вебинар, за това, че много различни подходи и информация. И много трябва да се внимава. Преди да обвиниме един човек в лъжата, трябва да... филм Lie to Me, между друго, е построен върху системата на Пол Екман. FACS System, това Face Action Control System. Нали, точно най-малката промяна на мимика да обяснява различни емоции и лъжата. Но има вече теории, които доказват, даже не теории, а практики, които доказват, че теория на Пол Екман не работи винаги. И всъщност, точно теория на Пол Екман не работи при обучените лица. Това е отделна история. Обещавам, че ще има и такъв вебинар и ще имаме и обучение по жестове, когато докосваме себе си по различни части на лице, какво означава, как може да бъде отчетено. Това ще бъде нататък. А
А сега следващия петък всички желаещи ще видите пост на Фейсбука, включвайте се, ще направим разчет на българското правителство. Ще бъде много интересно. Пожелавам ви прекрасен уикенд, прегръщам всички, много положителни емоции, колкото е възможно в тези тежки времена. Украсявайте си елхички, пускайте си коледни светлинки, да създаваме малко настроение. И до следващия уикенд. И приятен Никулов ден! Така, да. Аз още сме в ефира.